Върви каручката на стария буо, от град на град се нижат тъжни дни. Каручката с скъсано платно и куклите Мели и Арлекин. Арлекино беше дървено човече, малкият театър на стария буо. Момчето, което възпя куклата Арлекино, изживя съдбата на своя приказен герой. Роди се като негов провинциален град, родителите му бяха артисти. Бащатът факирът Мити и майката мадам Сизи не се разделят с малкия си син в дългите уморителни турнета из България. Емил израства зад кулисите, в света на сцената, театъра и чудните превъплъщения. И заживява в този свят, за да се раздаде на публиката, без остатък. Животът му прилича на клиширана холивудска история, в която има бърз пробив, дълъг сценичен живот, популярност, а за тях самота, загубени приятелства, фалш и болка. През старото окъсано платно се вглеждаше в нея Арлекино. Трудно ли си извинявате? Арлекино гледа всяка вечер. Аз въобще на никого не се извинявам, понеже няма защо. А лесно ли благодарите? Не, А бързо ли прощавате? много бързо. Това ми е дефект. Арлекино, Арлекино, Арлекино без сърце, колко радости не знае. Дървеното ти лице. Колко време ви е необходимо, за да се влюбите? Аз много бързо се влюбвам и много бавно разлюбвам. Не вярвам в любовта. Тя е едно явление, такова мигновено, и когато получа всичко, искам друг обект. Казвам честно. Играта и както никога преди, но пламнал цял от обич и Никога не се чувствах, не се чувствах като най-големи. Аз казвам, ако можеш, можеш, ако не можеш, не можеш. Публиката не разбра. Върви каручката на стария буо. Останал сам с куклата Мели. Над малка шепа пепел от дърво. Той плачеше за своя Арлекин. Емил имаше нещастието да работи във време, в което всички композитори, бих казал, направо го мразях. И въпреки всичко, Емил успя, защото просто той беше любимец на народа. Емил Димитров е единственият човек, който без никакви протекции, без никаква помощ от никого, нито от ЦК, нито от Политбюро, от никого. Емил Димитров стана звезда благодарение на себе си, благодарение на таланта си, благодарение на това, че България в един момент, след като се появи, веднага го заобича. Да не говорим, че той беше един пленителен красавец и не мога да ви опиша, че концертите, които правихме заедно с него, беше някакво невероятно стълпотворение от млади девойки, а ние около него само се облизвахме и се мъчихме и ние да докопаме нещо, но не ни огряваше. Той беше невероятен. Той беше просто като бог. Той ми правеше впечатление на много тих, между другото. Така скромен много, рядко се обаше, около него пърхаха манекенки, красавици, артисти, артистки. Така ние бяхме много малко общество и много се отличаваше той след всичките тези първинюта с невероятната си култура. Емил е един много интересен човек. Той е сложна личност. Той не е такъв обикновен. Такива хора няма много. Он романтик. И все, что он не пишет, и когда даже поет, особенно на французском языке, когда он поет, то это очень чувствуется.
Если бы он родился, скажем, не в Болгарии, а в Париже, то ему успех был бы обеспечен как шансонье сразу, потому что у него очень утонченный взгляд. И когато го представяхме в най-висшите кръгове, той влизаше в тях съвсем естествено. Защото беше семпл с добри обноски, без да се възгордява от това, че е голяма звезда. Там, разбира се, хората, които се движат в тези кръгове и са маркизи, графове, дукове и така нататък, също са големи звезди в областта на бизнеса или в областта на изкуството. И той успя да влезе в добър контакт с много от тях и беше добър приятел, например, с Шарл Азнавур. Той е идола на българската естрада през 70-те години и 60-те години. И това, че той останал да твори в България, трябва да говори на всички страшно много. Моите впечатления, още първите ми впечатления бяха, че той е един възпитан, благороден момък, който умее да носи и достоинството си, и славата си, защото не всички умеят да носят славата. Славата е голям товар. Спомням си, когато за първи път отидох в Балкантон, когато станах директор на 69-та година, заварих една поръчка за разпространение от международна книга за Съветския съюз, 850 хиляди плочи, тези черните, както сега им казват тавити, от първия рецитал на Емил Димитров. На сцената той е невероятен. Просто сега аз няма да коментирам някакви последни изяви. Аз имам предвид неговите бляскави турнета в годините, защото той наистина има една забележителна кариера и той е единствения, бих казала, завършен творец. Беше много студено. Това беше зимата на 81 година. Ние пътувахме в Врачански окръг. И всички музиканти и аз дори пеехме с пуловери. А Емил единствен в този голям студ с неговата купринена блуза, за да може да бъде така, както публиката очаква той да се яви. Винаги е бил облечен бляскаво. Бляскаво в добри смисъл на думата, защото такива като него ние всъщност сме се учили, че сцената е храм. Той не е само глас, както имаме някои, а даже и големи къщи. Гърло. Обаче тук има и още много нещо. Много е чувствителен, много е артистичен и най-вероятно много е добър, много добър човек. И аз много харесвам него това, че е крайно непрактичен. Той не знае колко струва един хляб, той не знае, нищо не знае връзка с парите, с заплащането. Крайно непрагматичен. Всеки може да го излъже. Но това пък му е хубавата. Много хубава черта. А той си е едно голямо дете и ще си остане до края. Не търся горда власт, а търся свестен час. Раздавам своя глас. Само това, само това, но само един живот не е достатъчен, за да обикна аз и да простя. Само един живот не е достатъчен, за да живея с теб и с песента. Но само един живот не е достатъчен, за да обикна аз и да простя. Само един живот не е достатъчен, за да живея с теб и с песента. Бащата на Емил, прочутият факир Мити, по рождение бил вентролог. Човек с уникалната способност да говори без да си движи устните. Ето защо един от най-известните му номера по това време е този с двете кукли Ганчо и Ванчо. Факирът Мити ги разигравал като говори вместо тях. Двете кукли са най-големият материален спомен на Емил от неговият баща. Където и да е, Емил ги носи със себе си. Днес те са на почет в княжевската му къща. Разпалете
Племен аз играх на 7 годишен възраст в пиесата Снежанка и 70 джуджета, 8 джудже. Баща ми беше приятел с режисьора Кирил Домев. Той е баща на известна артистка Домина. И аз исках да се покажа на сцена. И сам си уших костюма Пиеро. Тогава ли решихте, че ще станете един ден артист? Не. Аз тогава много обичах да рисувам и то предимно театрална постановка. И правих макети на пиеси. Почнах акордеон да свиря и пък по-голям беше. Играех в оперетата Самодейната на Плевен, Наталка Полтавка на оперета и аз играх бащата. Но това ме влечава в сцената. При земята, при обикновените неща, за да чуя стенещия вятър, за да видя огъня в нощта. Кога за първи път се появихте на сцена? Ами, още като войник в ДНА Пловдив. Тогава направих един състав изстраден, който се яви на конкурс за художествена самодейност и спечели първо място. Значи започнахте като самодеец? Да. С Емил се познаваме доста отдавна, от лятото на 1959 година. Тогава в София се сформира един самодеен военен ансамбъл, който трябваше да гастролира за 40 дни в Чехословакия. И в този ансамбъл Емил пристигна с пехотинската си униформа, зелена, и с един огромен акордеон. И трябва да ви кажа, че преди всичко Емил Димитров беше един разкошен майстор на акордеона, един виртуоз. Предимно бях под влиянието на френския шансон, и Фонтан, Жак Брел, Едит Пиаф и на италианците, предимно Доменко Молдуйо и Арлиано Челентано. Първата, която ми изпя песен моя, беше Ирина Чемикова. Тя изпя песен за моята майка. И след това дойде нашумялата звезда Мария Костева. Още бях войник и тя ми изпя Влюбените и луната. И почнах да давам песни на известни певици. Като завърши казанието, ме приеха в Визис на първо място. Но тогава
по комсомолска инициатива ме взе оркестър Мелоди и ме представиха в Бият. Тогава не хареса много Лиляна Кишова. И тогава беше пък композитор на сатиричен театър, покойния Димитър Вълчев. И той ми хареса много песента Арлекино. И за първ път той ми акомпанираше и станах звезда за една нощ. Арлекино, Арлекино, ти от обич изгоря, таз последна твоя роля. Публиката не разбра. Арлекино, Арлекино, ти от обич изгоря. Как създадохте тази песен? Ами Арлекино, после като бях в казармата и написа текста Васил Андреев и аз му казах, искам нещо да пея за кука, която изгаря от любов, но тя е дървена. И Арлекино, дървеното човече. Иглом яркого огня бегу дорогам нет конца. Арлекино для меня просто какая-то событийная песня, судьбоносная. И Эмил Димитров, я могу его не видеть годами, но он всегда в моей книге судьбы, он записан золотыми буквами. Имени и в общем без судьбы. След 20 години Ала Пугачова възроди и тогава тя стана известна певица с моята песен Арлекино. Мне было лет 15, когда он был очень популярен в России. И вообще болгарская эстрада была очень любима зрителям. Наряду с Югославией, румынская эстрада. Это единственное, что нам показывали тогда. И Эмила Димитрова очень любили, встречали всегда с разпростертыми объятиями. Как разбрахте, че Ала Пугачова, тогава неизвестна певица, е решила да се яви на Златния трофей именно с вашата песен? Ами тогава аз бях в журито на Златния трофей, но моят син беше малък и беше дигнал голяма температура и казаха няма да мина на Слънчев бряг, но пуснах телевизията. И като я чух Ала и на случая първия самолет пристигнах на Орфея. Он сам не знал, что я буду петь эту песню, и когда услышал по телевизору, то рванул сразу на Слънчев бряг, по-моему, да? И там мы с ним познакомились. Он подошел и сказал, я есть Арлекино. С огромным букетом, с огромным. Тогава ли се запознахте? Тогава се запознах. И колко години вече приятелство? До сега. Потом мы уже задружились, конечно. И каждый раз, когда он приезжал в Москву, мы встречались. Когда я приезжала в Болгарию, встречались. С ним так комфортно очень, он комфортный человек. Арлекино, нужно быть смешным для всех. Арлекино, Арлекино, есть одна награда смех.
сказать, обязана даже чем-то. И даже не как композитору. Может быть, даже... Ну, как композитору, да. Может быть, я даже обязана еще одному человеку, который просто принес мне эту песню. Где-то случайно мы получили от кого-то открытку. Я говорю, ну кто это был такой? Появился из темноты, дал мне эту песню и ушел. Ако се върнем в времето на 64-та, 5-та и 6-та, до тогава искам да кажа на всички млади момичета и момчета, че в България е нямало българска поп-музика, а хората са слушали, и аз бях ученик тогава, значи ние слушахме тогава най-много италианска музика, малко латино, тогава беше испанска и преди всичко Доменико Модуни и Рита Павоне. И заслугата на Емил Димитров беше, че той беше първият композитор и певец, който направи тоталния хит Арлекино. И този хит за първи път целият български народ се тънаникаше така, както тънаникаше най-големия хит на Доменико Модунио. Слез моих не видно никому. Ну что ж, Арлекин я, видимо, плохой. Емил е изпълнителят и композиторът, посветил най-много песни на майката. Може би факта, че като младеж научава от своите лели историята, че всъщност майка му, мадам Сизи, не е истинската, защото роднините признали пред Емил, че тя всъщност не го е родила. Говори се, че предишната жена на баща ми, мадам Марита, също е била асистентка, че съм от нея. Но аз не вярвам, понеже много приличам първо на майка си и второ, тя ме отгледала. Каква невеста си била ти, мамо, мила мамо, как светнал младоженческия двор, когато те извели на хармана, мила мамо, за твоето първо сватбено хоро. Вие може би сте изпълнителят, който е посветил най-много песни на майката. Защо? Защото така ми хареса, като първа песен беше песен за моята майка. Сега в новата кавър версия си каза мама. Втората песен беше по текста на Павел Матев, каква небеса си била ти мама. Това е първият стих на стихотворението. Аз мисля, че той намери оная мелодика, която най-вярно изразяваше тоналността. Тоналността, тя е мека, признателна тоналност. Това е писмо до мама, нали? Някаква спомен на жал в нея има. Какви коси, едничка ли девойка, въздишала на моминския праг, да метне като житена ръкойка. Какви с коси до момъка си драг, а те преливали се буйно или плахо. Години, мамо, има от тогас. И 3 деца с косите си играха. С тях играх в люлката и аз. Моята майка беше
много хубав човек и тя ме е научила, аз на нея приличам, на моето поведение към хората. С майка си или с баща си бяхте по-близък в детството? С майка ми. Тя скриваше ли пакостите, които правеха от вашият баща? Всичко си казваше. Аз даже не виках майко, а виках Сизи като наравни. Приятелството между родители и деца ли е най-важното в едно семейство? Да. Много важно. Имаше ли нещо, което сте скрили от вашите родители? Не. Всичко си казвах. Каква невеста си била ти, мамо? Мила мамо. Как светнал младоженческия двор. Когато те извели на хармана, мила мамо, за твоето първо сватбено хоро. Аз бях 4 семестра. Много важно, понеже аз носих очила. 5 диоптрия. И преди да влеза в ВИСИС, ги махах, да имах комплекс. Сега в момента с лазер операция и не нося очила. Но тогава нямаше. И помня един случай, когато правих етюди с май Жоржета. Аз я гледам, тя ме гледа, но аз не подавам поглед. Но така го изиграх, че бях на първо място. Емил Димитров беше един семестър в ВИТИС и имаше такава възможност да се върне в театъра, да се върне в ВИТИС, да завърши. Дори Желчо Мандаджиев, вечна му памет, му предлагаше той да отиде да завърши режисура в Полша. Разбира се, Емил отказа и така той се остана на естрадата, но... Той получи някакъв професионализъм. Все пак в това училище не може да се научи на талант, но той научи нещо, може би държане на сцената, отношение към публиката, хубав израз на речта. Това е много важно за един естраден певец. Той беше ученик на Желчо Мандаджиев. И знам, че беше много талантливо момче като артист. Много обещаващ. И Желчо, си спомням, че така си имаше големи ядове с него, защото не му се искаше да го изпусне. Успехът в Биат ли ви накара да напуснете театралната академия и да се ориентирате към естрадата? Да. В театралната академия бяха с много сега известни артисти, като Климин Денчев, Славчо Митев, Жоржета Чакърва, Мандаджиева. Аз бях в класа на професор Мандаджиев. Но нещо ми събираше много бавно. И исках веднага да бъда на сцената. Ало, мадемуазел, кажете кой е там? Кажете вашето име, искам аз да знам. Гласът ви нежен ме плени, какви са вашите очи? Бих искал аз да знам, кажете кой е там. Ей, матлен, нощ и ден, да живея тебе дишам, чуй ме, матлен, остани, обикни моята страна. В Биат беше като сън. И след това веднага ме поканиха в бившата концертна дирекция да участвам с Мария Косева. Те имаха всяка матинета неделя
И тогава почнах беше да пея всички мои песни на български. Това беше някъде към 60-те години, когато на Раковска 108 Велика Засяна имаше едно студио 5. Тогава в тази зала, събота и неделя, беше претъпкана от любители на естрадната музика. И там се родиха и започнаха кариерата си много естрадни певци. Богдана Карадочева, Йорданка Христова, Стефан Воронов, Бог да прости, и разбира се Емил Димитров. Най-елегантният певец. Светеше от чистота, винаги носеше фантастични дрехи. Едно поведение, което хем имаше някаква дистанция с публиката, хем толкова много влизаше в сърцата и в главите на хората, че виждах как плачат и ридаят. Аз съм го казала и друг път, че такава звезда, каквато беше Емил, в България никога не е имало и няма да има. Вече зазорява ти заминаващ Жулия, Жулия. Слънцето изгрява ти заминаващ Жулия, о, моя Жулия, Жулия. Шуми, шуми, морето за тебе, Жулия, Жулия. Как боли сърцето без тебе, Жулия, о, моя Жулия. Много дни ще се сърдят морските вълни. Много дни без тебе ще боли. Мария Косева, много е смешно, ми краси Емо Биса. Водеше, тя пеше много на бис и аз след нея още повече. И имаше малко ревност между нас. Мога да кажа, че аз съм причината и Васил Андреев да вземе Лили Иванова в наши концерти. Тя тогава беше неизвестна. И което ми хареса, че тя още тогава пеше Камино. И казах, от това момиче ще стане голяма певица. Той е единственият композитор, който има най-големи международни успехи до момента, в който се намираме сега. Аз мисля, че Емил е един от малкото композитори, които са просто изключително тъй като звучат класически, много мелодично и красиво са му песните, с много човешки, истински текстове и мисля, че могат да звучат и сега. И като композитор трябва да кажа, че може би се различавам от моите колеги, че обичам и признавам на Емил един голям талант като композитор, включая и това, че много от неговите песни са по-хубави от моите. И не се срамувам и не се страхувам да го кажа това, защото това е истина. Смея да твърдя, че и властта не го обичаше. Той е единственият заслужил артист, който не е член на партията. Просто стана заслужил артист, защото хората го искаха. И те нямаше просто как да не му дадат тази титла. Само смехът, смехът ще украси света, само смехът.
Щом чуя весел смях, аз миг забравям всяка моя тъга. Само смехът, смехът ще победи скръпта, само смехът. Знам тази истина е много стара, както и света. Нека смехът, смехът винаги всеки път бъде при нас. Нека весели да бъдем всички и се смеем с глас. Зная смехът, смехът ще победи гнева, ще победи. Щом с усмивка си навред посрещан, ставаш весел ти. Бурен и труден е любовният живот на най-известният български естраден певец. Красавецът изкарва горещи, но мимолетни връзки с момичета до момента, в който среща актьорът Васил Андреев. Той променя живота му, става негов мениджър, спътник и близък приятел. Емил се жени за актрисата Грета Ганчева. Бракът им е кратък, но и до днес те си остават добри приятели. По-късно Васил Андреев решава да спаси Емил от безразборните му връзки и го запознава, а по-късно и оженва за красивата Мариета Гьошева. Но кариерата и бухемството на Емил се оказват пречка пред семейния живот. От този брак е синът Емил младши. По-късно бракът се разпада, за да се възстанови преди 2 години. Не помня връзките си, но помня личностите, които съм обичал, признава певецът. За него любовта няма конкретно лице, нито пол. Може да бъде мъж или жена, защото любовта е усещане за вечност. Само тази нощ искам да сме двама. Само тази нощ искам да се радвам. Не забравяй ти, че съм те обичал. Теб и песента в тази нощ красива. И не спомняй си стага. Кой ви подаде ръка пръв ви подаде ръка в поп-попрището на естрадата? Васил Андреев. Тогава той ми преведи всички чужди песни, които пеех тогава на български и почна да ми пише текстови за мои песни. Този тандем, така наречен, нали, тази дума се употребява в такива случаи, Васил Емил беше забележителна, защото те достигаха заедно до последния завършек на песента. И мисля, че точно силният период на Емил, началото на Емил, беше така отбелязан именно с тази дружба творческа, която беше много важна в неговата кариера. Васил Андреев е един изключително голям автор на текстове и бих казал много добър поет. И бих казал, че беше истински поет. Не. Той беше именно текстописец. Не винаги умееше да направи стиха такъв, какъвто трябва да бъде, но Емил надмогваше тези текстови недостатъци и правеше и по негови писания много свои песни. Поезията му е много дълбока. Точно е поезия на един чувствителен човек. Слънчогледовите полета не всеки може да ги види и да ги усети. Говорихме за приятелите, за най-близките, които са около вас. Безспорно един такъв човек е вашият дългогодишен мениджър и текстописец Васил Андреев. Годините прекарани с него, на какво се научихте? Първо се научих, той беше актьор в младежки театър, той му научи на дикция, на сценично държание на сцената и което дължа на него, на адска дисциплина. Да бъда точен. Чувал съм, че Васил Андреев е настоявал вие да имате едно добро семейство, да имате съпруга. Ами той много се
как да кажа, подхождаха с Мариета. Ние бяхме 2 години като гаджета и накрая казват, един известен артист трябва да има семейство и да бъде женен. И той ми беше кум. Ние не се обичахме с него. Никога не ме обичал, аз не съм го обичал. Но винаги сме държали един добър тон. Доста макиявелско държание бих се изразил. Това за мен е една много черна личност. Една личност, която се отразила много лошо върху живота на баща ми. Това, с което му е помогнал, е една нищожна част от това, което ме е взел. Когато баща ми беше в болницата, имах много големи проблеми с него. Той не даваше да го преместя в правителствена болница, защото нямаше да може да му да бъде до него, да го откъсне от мене. Човекът, който раздели баща ми с мен миналите 20 години, защото мисля, че повечето хора, които са се интересували, знаят, че ние бяхме дълго време разделени. Той не искаше да позволи, дори когато баща ми имаше крещяща нужда от мен като син, да бъда до него. Тогава на финала на живота на Васил, тогава ни бяха най-така ярките съблъсъци, като двама души, които са около баща ми. Всъщност той почина един ден преди моята сватба. Може би има нещо, не знам. Кълнем се да помним навеки гласа на младостта. Кълнем се да помним навеки часа на любовта. И когато сме далеко, и когато сме разделени, да пазим спомена, да пазим слънцето, това небе. Васил беше двигателя и ума на фабриката Емил Димитров. Защото това наистина беше една фабрика. Фабрика за музика, и то много качествена музика. Но Васил беше моторчето. Емил беше звездата, която можеше да спи до обяд, можеше да си позволява някога да се поглези, докато Васил Андреев ставаше в ранни зори, беше минал през концертна дирекция, през импресарска дирекция, беше завъртял няколко телефона в Москва, в Париж и в Лондон и беше организирал нещата. И от Емил се очакваше да слезе по витата стълба и или да тръгне към залата елегантен, или да седне на пианото и да твори. Васил Андреев беше просто един нещастник. Нещастник, който никога в млади години, зрели години не е намерил истинската и вярна обич. Може би първата му любов го изиграла, след това последват много подобни истории от женска страна и в определен миг той решава, че трябва да потърси близостта на мъж. И така се превръща в хомосексуалист. Аз не знам какво говорят хората за Васил Андреев. Чувала съм и недобри работи, но това не ме интересува. Аз отблизо го опознах, когато пътувахме заедно на това турне. Васил беше толкова грижовен. Но той, ако не беше Васил, аз не знам сега как я кара Емилката си. Васил беше човекът до него, който се грижеше, ама така истински. Истински приятел за него беше Васил. Обичаше го истински. Той беше като баща. Аз за Васил Андреев нищо няма да кажа. Мога да кажа само вечна му памет и така както казват старите хора, за мъртвия или хубаво, или нищо. Далеч остана този ден, този час, този миг. Пристъпи бавно ти към мен, помня аз този миг.
и се разнесе чуден звън, музика като сън. Запомних всичко аз и погледът ти строг и първия урок. Много дълги пътища ме водят по света и на много хора аз раздавам радостта, но пред мене все изгрява твоя поглед строг и ми спомня първия урок. Има един голям скандал, ако не се лъжа, в края на 60-те години, в който са замесени известни личности. Това е един голям гей скандал. Да. Истина ли е тогава, че вие сте се застъпили за вашият менеджер и приятел Васил Андреев? Ами, тогава точно Васил Андреев написа текста на песента "Моя страна, моя България" и го арестуваха за такива наклонности. И тогава аз ходих при Тодор Живков и той много добре ми прие, разказах от всичко и той го освободи. Всичко ли сте готов да направите от любов? Да. А след моето посещение при Тодор Живков, след 3 месеца се промени закона за хомосексуалистите в България. Чувал съм историята, че един много богат, красив и известен за онова време французин Жан Мишел е бил влюбен във вас и е давал мило и драго само и само вие да останете и да живеете при него. Обещавал ви е световна кариера. От какво се оплашихте? Ами, аз направо да ви кажа, той ми предлагаше, той беше шеф на всички хотели и всички, то се казва, клубови Медитеране. Балиарски острови, Испания и само да пея там в най-скъпи хотели и дискотеки. Но аз го казах, понеже аз бях женен и в син и така. Коя мъжка любов не бихте забравили? Ами те са много. Много и не мога да кажа точно коя, но имаше много. А с какво ви обогатяваха? С любов. Разделяте ли любовта? Различните видове любов? Да. Каква е границата между любовта и приятелството? Те са съвсем различни. Кое за вас е по-важното? Приятелство. Пейте с мене, приятели, мои приятели, пейте за любовта. Нека срещат сърцата ни обич и радости винаги по света. Забравете, приятели, мои приятели, за моята тъга. Нова обич в сърцето си и с нови радости ще утеша. Все пак не мога да те попитам как реагира на всичките те писания за връзките на баща ти с жени, мъже, всичко това, което си изписа. Ами, сега аз съм казвал винаги, че уважавам и събора на баща ми за неговия личен живот, сексуален. Това си е негов начин на живот. Как съм реагирал? Обикновено на писания не обръщам внимание, защото аз знам много повече от това, което се пише. Нали? Не могат да ме изненадат с нищо, освен че не отговарят наистина в голяма част от случаите.
Около всяка известна личност витаят всевъзможни слухове. Чувствали ли сте се понякога оскърбен от неща, които сте чували или сте прочели за себе си? Не, аз не обръщам внимание, понеже това е даже реклама. А чувствали ли сте се уязвим? Не. Когато се дразнехме, Васко Андреев казваше: радвайте се, че пишат, бе. Радвайте се. Това значи, че сте някой. За нищожествата и за бездарниците никой не пише нищо. Много вгорчиха и нараниха живота на Емил Клюките. Защото той има душа на дете. И той даже подава ръка на тези, които са го оскърбявали пръв. Никога не е бил злонамерен. Аз от него не съм чула никаква интрига или каквото да е било. Една чиста душа, но точно с това хората спекулираха и като че ли му създадоха някакъв такъв имидж, който той в никакъв случай не заслужава. Емил хиляди пъти мъж, отколкото нещо друго. Емил има едно желание за усещане на физиката, мъжката и женската физика, от гледна точка на художника. Него това го прави щастлив. Не мога да кажа, че е жертва на преста, защото хората обикновенно обичат да има така и жълт привкус около хората в изкуството. Защо? Защото ако го определиме така, където има пламък, там има и дим. Няма начин около известните хора да не се шуми, да не се гледат другите страни от личния им живот и да няма нещо пикантно около тях. Това е невъзможно. Ако няма, този творец няма да е интересен. Емил е един творец и всичко останало не е важно. Важното е, че той е написал толкова стойностни песни. Творецът се оценява по това, което е направил, по това, което сме го видели на сцената, албумите му, песните му, а не по това какво се говори за него в жълтата преса. Силы, терпение выдержать желтую прессу, выдержать сплетни, легенды, выдержать отказ от определенной личной жизни какой-то. Это все надо жертвовать чем-то. Кто готов к этому, тот личность, которая положила на алтарь искусства, значит, в жертву все. Тогда можно чего-то добиться. Любовь, зад маска скрила радост и печаль. Се крием днеска аз, а утре ти. Любов, прекрасен весел карнавал, в който всичко вечно се върти. Любов, зад маска скрила радост и печаль. Се крием днеска аз, а утре ти. Когато пишете любовните си песни, имате ли конкретни истории и конкретни лични ваши преживявания? Не. Всички песни са написани все едно, че това се случва на друг. Любовта при вас спонтанно чувство ли е или добре обмислена акция? Не. Никога не съм обмислял. Спонтанно всичко. Любовта, освен емоция, какво още ви дава? Любов. Да имам човек до мене. Какво си забранявате в любовта? Нищо не си забранявам. А любовните разочарования? Те отминават и забравят. Смятате ли, че всичко взехте от този живот? Всичко. Аз имам една песен. Не съжалявам за изгубеното време, защото хубаво ми беше с теб. Много ли компромиси направихте в името на любовта? Много. Нима е призрак любовта, не вярвам, не вярвам. Любовта присъства в много ваши песни. Кога беше първата ви любов в детството? Още като ученик в Племен бях влюбен в моята учителка по френски език. И как се разви тази любовна история първа за вас? Тя беше много красива, много млада, но беше женена за военен. И той
ме гонши да ме стреля. Обяснихте ли се класически в любов на вашата учителка по френски? Да. Как реагира тя? Много доволна и ме канеше тайно от тях, когато мъжи беше в командировка. А как се запознахте с първата ви съпруга, актрисата и певица Грета Ганчева? С Грета, тя беше в Бицис, а тогава бях напуснал Бицис и тогава тя и пеше и тя изпя една моя песен Бомбали. И тя искаше тя да става певица и тогава взеха на туре в Съветския съюз и тогава спонтанно се получи любов между нас. Годината беше 1964 на турне в бившия Съветски съюз. И много странно. Завъртяхме една бутилка. Аз винаги завъртането на бутилката си мисля, че при нас беше като завъртане на рулетка. И застанахме просто един срещу друг. И започна наистина една неистова любов. Разбира се, и при рулетката е така. Когато ти се падне голямата печалба, въпросът е какво ще правиш с нея от тук нататък. Ние, за голямо съжаление, успяхме да се възползваме от тази голяма печалба. Само 2 години и половина, но мисля, че това е достатъчен срок, достатъчно време, за да може сега, на тези години, всичкото това да ми изпълва с един прекрасен спомен и, разбира се, да пусна и сълза за това, че не продължи по-дълго време всичкото това. Мене така. Защо тъй сладко тя се засмя? Защо ми пламна кръвта от нейната красота? Защо ме привлече с пролетна вечер? Защо тъй горещо насрочих ти среща? Защо промълви Николай? Защо те поканих на чай? Защо ме поведе? Защо ме заведе в съвета да сключим брак? Защо не помислих? Защо не размислих? И станах възторжен хлапак. Защо? Съм толкова щастлив. Аз се уважавах неговата втора жена. Беше ми мъчно, когато се случи така с нея. Дори аз бях първата, която приветствах тяхната сватба, защото си казах, все пак до Емил ще има един близък човек, който ще се грижи за него в тези моменти. Аз също бях в болницата, когато той беше болен. Разбира се, мен не ме допускаха така много. Моята тъга беше много голяма. Имайте предвид, че колегите са му колеги. Но аз съм била него близък човек. Може би най-близкия. И първата му съпруга. И първия допир. И първата голяма любов. Всичко първо ни се случи заедно. За моята обич. Не искам друга, аз да прегръщам самотен вечер, да се завръщам. От тебе исках да разгадаеш любов какво
Жената на вашия живот е Мариета, майката на вашия син. Да. С нея живяхме 20 години и тя ми роди Емил младши. Как се запознахте? Аз на концерт в Пловдив. Тя беше на концерт и после дойде за автограф и аз се харесах и я поканих вечерта и така. Мариета също ми беше много близка приятелка. Мариета беше също един човек, който много се грижеше за Емил. Тя му гладеше дрехите, той светеше. Когато той излизаше на сцена, докато излезе на сцената, тя беше сянка. Ходеше с четката за коса, с ютията, с четката за дрехи. Трябваше върху него да няма една прашинка, едно косъмче. Тя просто го следеше като една орлица да не се случи нещо. Носеше му писалките, снимките за автографи. Безкрайно много се грижеше за него. Какво е за вас семейството? Семейството е най-святото нещо, да може човек да се грижи за него и да ползва тези плодове от тази любов. Пожертвахте ли в един период семейството си в името на кариерата? Напротив, аз трябваше да остана в Франция, но вече имах къща, жена и син. Поред мен напоследък си изяснихме много неща. Верно, с около 20 години закъснение. Но вече всичко е ясно. Да, липсва ми, имало такива моменти. Работата му, творческия му път беше свързан с много голямо отсъствие. Дори когато си беше кука вкъщи, той нямаше възможност да ми обръща много внимание. Ние дойдохме да живеем в къща по един не много приятен повод, неговото заболяване и влизането му в болница. В интерес на истината от начало наистина ми беше малко конфузно. Казвам, добре, той е бащата на Емил, мой приятел, но все пак Емил Димитров имаше своите капризи бих казал обаче на обикновен човек. Беше безкрайно откровен. Значи аз се стараех да приготвям, например, понеже става въпрос за ежедневие, разни храни, супи, десерти, му ги носех. А той толкова откровенно понякога казваше, Жеге, какъв е този бламач? Моля ти си, спържи ми 2 яйца. А ако имате възможност сега нещо да му кажете, какво бихте казали на Емил младши? Първо да уважава хората, да запази това, което аз съм създал и да върви по-нагоре. Моят син се върна у дома, моят син целуна ми ръка, моят син с наведена глава помоли всичко да простя. Тръгнал съм, търси по света някаква измислена страна. Влюбен бил и търсил свобода, така му мина младостта. Не се ли чувстваш понякога, че си част от интериора на този дом? Кой не е част от интериора на един дом? Всеки един от нас. Но Емил каза нещо, което не искаше да влиза във филма, че толкова е щастлив, че ти си до него, защото е много важно с кого ще остарееш. Да, аз също съм щастлива. И най-щастливите ми мигове са били само с него. Независимо преди това, че съм имала брак, имам деца. Ще се върнеш ли? Ще се върнеш ли?
ме разделя с тебе и който вярва, ще те върне пак отново. Когато идва, той ми носи твоята обич. Когато тръгва си самотен. Животът ви е пълен с много парадокси, но може би първият парадокс е двойката, която сте получили по пеене. Какво си спомняте? Ами, аз не можех да пея. Свирих на акордеон, на пиано, но не беше сам да пея. И ми писаха двойки. По-късно срещнахте ли преподавателят, който ви написа тази двойка, когато вече бяхте известен? Да. Какво ви каза тогава? Понеже тя беше жена, ми каза: Емиле, тези песни, които ги учихме, не бяха за тебе и за това не си ги изпял. На седмото стъпало се оплакват, че тъжни ще са стъпките обратни. И тя се трогваше и както аз очаквах, се спускаше назад да ме изпрати. На седмото стъпало, лека нощ, на петото стъпало, целуни ме, на третото стъпало, ставаш лош, на първото стъпало, прегърни ме. Моята мечта, откакто съм се родила, защото учех френски, беше да отида във Франция. И така съм възпитавана в любов към Франция. Но мен никога нямаше да ме пуснат да замина за Франция, ако не беше Емил. Много съм му благодарна и направихме едни прекрасни концерти в театър L'Européen с сестри Кушлеви и оркестър Балкантон. Емил наистина тогава успя да покаже класата си. Даже тогава, по това време, е идвал и тайно цар Симеон II от Мадрид да ми гледа концерта. И си спомням на премиерата, когато от притеснение, всичките бяхме безумно притеснени, защото премиера в Париж и залата претъпкана и ние направо ни спряха гласове на него буквално. Той изведнъж си загуби гласа и започна да пее и ние с Мариета, Бог да я прости, седим отстрани и казваме: Боже, сега ще го освиркат. Обаче те пък намериха нещо много интересно в пресипналия му в глас, в специфични. Имаше грандиозен успех. Той даде на Франция около 10 големи шлагери, между които аз съм горд да кажа и една моя песен, L'amour c'est toi, която излезе на плоча във Франция. Но всички помнят Моя страна, моя България, която във Франция излезе по друго наименование. Моника, но тя беше няколко години хит, шлагер във Франция. Коя страна можеше да си позволи нейн композитор, особено България, по тези времена, да води няколко от класациите на Франция, страната на шансона? И неговите песни бяха толкова хубави, че много чужди певци ги поискаха и почнаха да ги пеят. Също и голями певци от Белгия, от Холандия, от Германия, от Марокко, от Ливан. Така Емил стана първия български член на САСЕМ, на френското общество на композиторите, на Френския съюз на композиторите, и получаваше авторски права от целия свят. И с пълно право беше приет за член на Съюза на френските композитори. Дори аз мисля, че това за тях е било един комплимент. Те са постъпили така, както трябва. На пазара в Кан, Мидем, който е един голям международен пазар, ние успяхме да пласираме по-голямата част от неговата продукция. За съжаление, не може да кажем същото за останалите български композитори, които също ни пращаха масово тяхните песни, тяхните записи. Емил тръгна, за другите не се интересуваха. Какво да направи? Da
се познавате с големи изпълнители на френската сцена. Кои от тях останаха особено близки до вас в тези години, а и по-късно? Ами аз бях близък с покойната Далида. Аз пея една нейна песен "Хубавата Джиджи". Бях приятел с Шарл Азнавур от френски песни и те ми помогнаха много тогава. Когато 1972 година той с Васил Андреев организираха един голям концерт в L'Européen в Париж, в тая голяма зала, с български, изцяло българска програма, бяха сестри Кушлеви от фолклорния елемент, имаше други певци, Митко Щерев с целия си оркестър, Богдана Карадочева, разбира се, други млади певци и таланти. И когато Емил направи това, тогава Далида го покани и му даде целия си етаж, целият първи етаж на къщата си на разположение, най-приятелски, колегиално. Разбира се, вестниците се хвърлиха върху тази новина и го изкараха нейния нов приятел или любовник, или каквото искате, което създаде още по-голяма реклама. Къде обичахте с Далида да ходите? По това време, следващата година, Далида ме приюти, оберже, те казвам на френски, в нейната къща на Монмартр. И тогава тя ми казваше как да се обличам, кое е модно, как да пея. И тя ми казваше така: ако искаш да станеш звезда във Франция, не трябва да се връщаш в България. Тя беше много специална, имаше и някакви комплекси. Тя е по происход от египетянка, но във Франция тогава тя направи доста хитове и остана в Париж. Да има малък чук, един вълшебен чук, на лошите напук, да има в този чук. И всички лоши хора ще удрям по главата, да станат по-добри, добри, да има малък чук, на лошите напук. Да имам извънче, вълшебно да е то, да може да звъни при всякакви лъжи. И всички лоши хора звънчето да открива, да почва да звъни, щом има позици. Да имам извънче. Извън сцената Емил е много смешен човек. Много смешни неща си спомням. Живеехме в един апартамент и непрекъснато бяхме на диети. И след като се приберем от работа, след работа, разбира се, обикаляхме почти цели нощи Париж и вече в 3-4 сутринта си лягаме гладни, защото сме на диета, пили сме по едно шампанско някъде. На какви ли интересни места не сме били. Емил ми показваше Париж. Ходихме в зала Олимпия да слушаме Сантана. Ходихме на гости на разни баронеси и принцеси. Много беше смешно и забавно. И както се прибираме нощно време, така възбудени от това, което сме видяли, и си лягаме лека нощ, и след 40 минути се намираме пред хладилника. Всеки дошъл тайно до хладилника, за да си хапне нещо. Аз искам да знаеш цял живот, ти ще си само с мен. Само с мен. Аз искам да знаеш цял живот, ти ще си само с мен. Само с мен. Не дей да ревнуваш, не дей плачи, моя си. Моя си. Не дей да тъгуваш, повярвай ми, твой съм аз. Твой съм аз. Казвам, че съм слушал от много руски мои приятели, че са били на негови концерти в Москва или в Ленинград или в други градове. И на неговите спектакли е било претъпкано
Те го срещат с аплаузи, с обич. И той до сега е много обичан певец там. Тоест публиката и сега, когато бях в Москва, върнах се преди няколко дена, говорих така с колеги, имах такъв инцидентен концерт, те питат как е Емил Димитров, ще дойде ли Емил Димитров на концерти. Разбира се, те нямат информация за това, че му се е случило нещо и той няма да може да пее, но няма човек, който да не познава Емил Димитров. Той беше така мега звезда, че на първия концерт, където свирихме, мисля, че беше над 20 000 човека, някаква огромна зала. След това, като ни изкараха през някакъв уж вход, в който нямаше да има никой, накрая се прибрахме почти по долни гащи в рейса и турнето после продължи. То беше такъв фетишизъм, че едва останахме живи. И след това турнето продължи, свирихме кой с каквото можеше, това свирише. Това е нещо уникално. Това е... Мисля, че и сега няма чужденец, който да е такава звезда в Русия. В Съветския съюз беше вечен празник. Имаха фенки, които пътуваха, ако съм Москва, от Ленинград. Ако съм Ташкент, влизат самолети до Ташкент. И може да кажа малко нескромно, аз бях популярен като Битълс. Него са го посрещали като император. С пътеки от цветя. И той минаваше по тези пътеки и след него си късаха косите и дрехите. Беше нещо уникално. Ние пълнихме стадиони, спомням се на едно турне в Съветския съюз тогава. Просто тълпи вървяха след него. Това беше нещо необикновено. Той имаше невероятен успех заедно с Лили Иванова, действително. Когато отидаха в Русия, те бяха посрещани като богове, като хора, които им създаваха невероятно удоволствие. В Русия все още, което е най-интересното, не е парадоксално, че помнят Емил Димитров, но наистина много години са минали, публиката се е сменила, поколенията са сменили, но въпреки всичко все още огромна част от публиката говори за Емил Димитров. Какво се случи, че вие сте били на кръстопът да продължите с една европейска кариера и да се върнете в България? Кое ви накара да изберете пътят обратно към родината? Ами аз бях, между нас казано, много разглезен от бившия Съветски съюз. Там пълних огромни зали и стадиони и беше ми малко трудно да остана във Франция и виках, като искам, ще ида във Франция за 2-3 месеца, но все пак българската публика ми най-харесваше. Но Емил беше много силен в България и беше много силен в целия така наречен социалистически лагер. Той в Русия имаше огромен успех, продаваше милиони плочи. Беше трудно някой да му каже: Емиле, остави питомното, ела да гониш дивото, защото в Запада също е много трудно. Верно, че успеха, парите, които получаваше в Запада, биха му позволили на първо време да живее комфортно и да има време да се развие и да спечели публиката и да направи кариера. Това беше съвсем реална възможност. Но аз мисля, че на Емил и Васко им липсваше къщата в Княжево, приятелите, всички тези неща, които когато човек се откъсне от родната среда, му липсват много. Малцина знаят, че някои от най-големите хитове на Емил Димитров, като «Моя страна, моя България» и «Нашият сигнал», са били забранени. Защо? Защото в тях някогашните цензори откриват буржуазно влияние, намеци за емигрантство, особени любовни нотки. Емил е трябвало да преглътва обидата, за да продължи да разнася славата на българската поп-музика
по света. Колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. В моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България. Още един от парадоксите във вашия професионален път. Цензурата не пожали вашите песни. Кои бяха най-спираните и най-цензурираните? Моя страна, моя България обвиниха, че е писала за български емигранти в чужбина. Те въобще не са прочели текста, ще се върна. И тогава аз дадох Златия Орфей и те промениха регламента и не можа да вземе Златия Орфей. Текстът не беше съвършен, трябва да призная. Освен това, първият вариант, който той пееше, се срещна не много добре, защото се сметна за песен за имигранта. Виждаш ли онзи, който сега иска да се върне и така нататък, и така нататък. И тогава се видяхме с Емил и аз му казах, дай да пипна малко този текст. И смених, може би, 2-3 стиха, за да насоча лириката в друга посока. Това е един много голям шлагер, една много хубава, голяма песен. Бих искал и аз да мога да напиша такава песен. На времето съм го казвал. И след като аз не съм я написал, защо няма да застана зад нея и да я пусна? Разбира се, че застанах зад нея с пълната отговорност, че се пеело в нея за имигранти, то се обади по телефона да даваме обяснение, онзи се обади, айде да не цитираме имена сега. В края на краищата тя стана един голям шлагер, който заля България и след това Емил щяха да го направят даже лауреат на Димитровска награда заради тая песен. На страна ще се върна. Той има много дълбоки български корени. Аз искам да изтъкна тук, ако ми разрешите, негов изключителен патриотизъм. Да не повтарям пак, разбира се, моя страна, моя България, но искам тук да посоча един факт интересен. Значи аз живеех в Скандинавия и с трепет очаквах предаванията за чужбина на Радио София, които започваха и завършваха с моя страна, моя България. Още в началото, когато я чух, първо аз живеех все още в Париж и не можех да си дойда в България. Значи това беше за мен малко въздух от България. Тя имаше страхотен успех. Хората си подсвиркваха по улиците. Ето това е шлагер. Да почнат да се я подсвиркват, да се я пеят в добро, в тъжно настроение. Цели компании по 8 март в ресторантите, като се прегърнат, пееха тая песен. Какво повече може да иска един композитор? Интересно е, че когато ние се събираме, дори компания, без повод, винаги завършваме с тая песен. Винаги стигаме по-скоро, не за да завършвам, защото не мога да кажа, че компанията завършва, но винаги стигаме до тая песен. И независимо в коя държава сме, дали в България, дали в Америка или някъде другаде, дори и да не сме само българи, тая песен задължително се пее. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън
от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си. С това песента "Ако си дал" по текст на Илия Велчев аз се пуснах, стана шлагер и два си прозвуча по Радио София и спряха около 5 месеца. Защото била между бащата на Илия Велчев, Борис Велчев и Тодор Жиков посттекст. Но аз си подобрих на сватбата на Владимира Жиковолата да изпее "Ако си дал". И тогава бай точно първи страна да ръкоплясък. Не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш, идваш при нас. Аз чакам вече час и свиря то сигнал от песничка, която бях ти пял. Ти може би не си у вас, не знаеш, че съм тук, а може би си някъде с друг. Аз свърших вече моя дълг, войнишкия живот, и дълго пази снимката ти скрита в моя джоб. А може би забравила си нашия сигнал от песничка, която бях ти пял. Песента "Нашия сигнал", който сама бум за нула време, в 9-8 пишеше в Народна култура, че това е маскиран турист. Значи жанрово не сте се съобразявали с конюнктурата. С Богом Мария също е в списъка на забранените ви песни. Богом Мария, заради това думата 700 дни. Имаше една Джулия. Защо лунните пътеки светили? Те се спашаха за всяка дума. Някой обясни ли ви защо точно тези песни? Тогава имаше комисия за текстове. Техните претенции бяха към текстовете, така ли? Не и към музиката. Някой извини ли ви се след това? Никой. С Богом, Мария, аз тръгвам, вече съм въсе. Над долината се чува ранен звън. С Богом, Мария, ти не плачи на тръгване. Аз ще се върна с войнишкото писмо и ще целувам косите ти до съмване, макар не видим до твоето лекло. С Богом, Мария, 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 аз ще се върна след 700 дни и ще попитам за моята Мария, още ли вярва в нашите мечти? Имаше аз една песен пеех, всички я знаете, италианска "Марина, Марина". И тогава, когато ме поканиха за първи път в Москва, тя е била там шлагер.
От тук те ми правят кои песни ще пее. Марида не зачечкаха. И тогава Москва се наложи гостокомитет и каза, ако той не пее Мария, не го искаме. Аз бях, когато отидох вече в Париж, на всички концерти излизах най-модния. И тогава на един концерт в зала Умишияда спряха предаването директно, понеже бях с един среброви костюм и ми се видяло много екстравагантно. Мисля, че това беше в 1974 година, не съм много сигурен. Случайно станах свидетел, тогава бях осветител в Националната телевизия. Това стана в Студио 4, оттам се излъчваше програмата на Националната телевизия. И това беше един директен концерт от зала Универсиада на Емил Димитров. Предварителната картина беше само сцена и публика и въобще всичко от залата. Но когато се появи Емил, настъпи страхотна паника. Въобще изненадата беше страхотна, защото той беше един сребрист костюм, панталон, секон, сребристи обувки, малко тип Елвис Пресли, така с висока яка. Страхотна паника се получи, започнаха да звънят телефони, предполагам, че нещата тръгнаха отдолу нагоре, но така или иначе на втората песен концерта беше спрян, т.е. беше изключен. И се спомням, че стана скандал, те го свалиха от сцената в телевизията, забраниха му 6 месеца да пее, да се появява на телевизията. А ние всичките бяхме много възмутени, много стреснати от цялата тая работа. Обаче самия Емил ми направи впечатление, че не... той не освирепява тая работа. Това да беше някой друг, ще да крещи, да вика. Така той го прия толкова издигнат човек е той. Точно тогава ме направиха заслужен артист. И имаше плеяда от композитори, да ни казвам сега, да правят подписка да ми се отнеме званието. Аз винаги си пеех това, което харесвам. Това, че българската телевизия и радио не ме пускаха, но аз пътувах много тогава и страната и народа ги обича моите песни. Как си обяснявате тогава, че някои от най-големите му хитове за онези години бяха спирани и цензурирани? Ами вижте как си го обяснявам. Първо си го обяснявам с Божията завист, която Господ изпратил сред хората. Това е едното. Другото, имаше една такава практика, преди песента да стигне до изпълнителя, т.е. композитора и автора на текста, да минат през едно сито, където най-напред текста се одобряваше, след това композитора, музиката му, след това изпълнител, след това записа и така нататък. Но трябва да ви кажа пък, че аз гласувах на Емил пълно доверие и много пъти, даже по-много пъти, на всичките му песни, които излизаха на плоча, аз съм прескачал този ред. И не се срамувам да го кажа, и всички го знаят това. И на времето имаше много разправи и с тези, които бяха комисията от радиото, но ги преодолявахме често и просто издавахме плочата и те млъкваха. Лошото беше обаче, че не всичките му песни, които ние издавахме на плочи, те ги взимаха и ги пускаха по радиото. Някои от песните на Емил Димитров са били спирани. Как си го обяснявате? Това бяха други времена, не някои от песните. Всичките песни на Емил бяха спирани, но това бяха едни времена, в които Емил просто излизаше от канона на тривиалното. От канона на това, което се наричаше песен. Тя трябваше да има орфейско звучение, ние така го наричахме. Пък неговите песни бяха по-шансони, по-други песни. И затова, когато минеше някоя песен, ако минеше, което не беше често, на комисия, ние си правихме празник.
Ти спомняш ли си тази топла вечер с тополите и княжевския път, когато на завоя спря и рече: мечтая за семенка, сега нощта е като темен луга, а въздуха ухае налипи, леглата са щастливите съпруги. Но ти стоиш, защо не спиш? Дали защото някоя ти каза с тревога плаха и загрижен тон, че твоя дом ще бъде вечно празен, докато аз съм с форма и пагон. Добре, но вие сте направили една поръчкова песен. Коя е тя и защо я написахте? Ами, това беше песента по текст на Евстати Бурнаски, жената на воения. Съжалявате ли, че написахте тази песен? Не, тя стана шлагер. А кой ви я поръча? А тогава от Министерство на отбраната. Какво ви казаха? Каква песен поискаха? Иска ми след нашия циган, който има награда от Добри Журов тогава, още една песен за военните. Чувал съм за една странна случка. Една дама излезнала на сцената по време на ваш концерт в Москва. Не, това беше в Минск, Беларус, която излезна с една картина на нейния мъж, портрет и с медали. И като изпех песента, тя ми каза: я, жена военова. Аз съм жената на воения и ми целуна ръка. Ти спомняш ли си тази топла вечер с тополите и княжевския път, когато на завоя спря и рече: мечтая си за ти, семейка. Днес доста ваши колеги се заиграват с фолклора, но вие сте първият, който записа и по елегантен начин вкара фолклорни мотиви в поп-музиката. Имате цяла дългосвиреща плоча с прочутите сестри Кушлеви. Как създадохте този проект? Как ви хрумна? Аз направих първо. Тогава работих с оркестра Балкан Том. Беше дирижент Димитър Ганев и ми беше аранжал Митко Щелев. И направих по негов аранжимент песента "Грозе не набрах". И тя се прие много хубаво. И с това викам: Мико, дай да направим "Дил мало, дил беро". И тя се прие много. След това "На брега на тихата Мариса" в так ръченица. И тя се прие. Аз винаги съм чул и 900, и 500 български такове. Особено много голям успех имаха в Париж тези песни. Напълно естествено беше той да се обърне към нашия фолклор по същия фин и елегантен начин, лишен от абсолютно всякаква простащина, без да търси в този фолклор най-така примитивното, което днес, за съжаление, изскочи в новата вълна на чалга, на така поп-фолк. Според мен той е създателят на поп-фолка. Значи неговите прекрасни песни "На брега на тихата Марица", "Гроздене набрах", да не ги изборявам, те са много.
според мен би трябвало да бъдат отделени в един албум самостоятелен, за да може да се разбере колко висока музикална култура има Емил Димитров, за да може да направи такива хитове на фолк основа. Имаше ли надпяване по тези години в студиото, докато работехте примерно с сестри Кушлеви? Кой какво открадна в този проект? Не, сестри Куши бяха автентично, върховно на ритма. Вие сте имали съвместни телевизионни участия. Да. Имаше ли някаква ревност? Не. А излязахте ли на сцена заедно с сестри Кушлеви на живо да пеете? Аз ги водих в Париж 30 дена. Как реагира публиката? Много. Те първо бяха родовски песни с техните костюми, като икони. Пише, това са иконици на България. И после втората част бяха с дълги рокли, черни. И за първи път те имаха такива плитки. Те си отрезаха плитките да сложат перуки, да бъдат модерни за Париж. Тя ме накара, мамо, ма колида, сега лозада, вързвам простенена враг. Най-звездният ви миг във Франция? Във Франция най-хубавият миг беше когато пеех в Те де ла. Това е прочуто кабаре до опера. Там са пели Еди Пиаф, Жюлет Рикон, Жак Брел и имах пеех от 2 песни до 10 на бис, на френски език. А в бившия Съветски съюз? Когато бях на стадион Динамо от 70 000 души с този певец френския Ерико Масия. Ты счастливый человек, понимаешь? Ты счастливый человек. В главном. Даже человек, написавший одну песню, такую как «Арлекино», он должен быть, просто обязан быть счастлив. В България са ви преследвали доста почитатели. Да. Ами тук първо беше обиколено от народ, от фенки, фенове, но аз се справях. Аз винаги се държах скромно и след концерти имало до хотела пеша идват по 100 души да искат автографи. Сега мъчно ли ви е, че тези тълпи от почитатели вече ги няма? Не, аз съм много получил от живота. Ако мога още да пея, дай Боже, пак ще има много фенове. И аз мисля, че той в момента има безкрайно много идеи, някъде дълбоко вътре в себе си ги крие, много ноти, много сюжети и ще дойде един миг, в който всичкото това ние сигурно няма начин. Неговите съвременници и тези, които тепърва ще се докосват до песните на Емил Димитров, да не го опознаят и да не достигне до нас и до тях. Стела, ах те обичам. Стела, вярвай ми, Стела. Стела, няма да крия. Вярвай, за първи път обичам аз, обичам живота, пролета и гора и птици и цветя и цялата обич на света ще дам на теб.
не е лесно да оцелееш, след като си бил такава звезда. Аз винаги съм си мислила за това, че това трябва да имаш страхотна психика да го понесеш, защото това е товар, това е бреме. Когато човек е толкова високо, най-високо на стълбата, качен или на върха, хората разговарят с него по друг начин. Отношението към звездата или към този, който е горе, е друго. И той се опита да остане там, където е, но достойно, без компромиси. Непрекъснато ми казваше как хората на изкуството са жертвали личния си живот за това да могат да бъдат искрени, да могат да бъдат пълни на сцената, да могат да бъдат богати на сцената. Защото, да не говориме, всички знаят, че така или иначе личният живот, всичко, което е извън професията ти, те разсейва. И до голяма степен много хора изсмукват от тебе силите ти, така както за голямо съжаление. За голямо съжаление Емил не успя да се запази и пропусна много хора до себе си, които взеха много неща от него, а много малко му дадоха. Аз никога не съм се срамувал, че съм негов син. Аз смятам, че той... Значи аз за него не говоря само като баща. Нали? Не мога да ги разсъдева нещата. Преди всичко за мен, кой е една комплексна личност. Това е Емил Димитров, твореца, нали? Бащата. Всичко е свързано. Не съм се срамувал никога. Беше ме яд, когато си спомням, много силно очаквахме да го направят народен артист. И аз не можех да разбера тогава. Бях малък. Защо не го храват моя баща народен артист? Тогава беше яд много. Той е единственият български поп-композитор, който има най-много продадени, така грубо казано, успели песни в чужбина. Ще отбележа най-напред Арлекино в Полша и главоломния успех на Ала Пугачова в Русия. След това във Франция, в Германия, дори в Латинска Америка няколко хита, които от него разбирам, че и до ден днешен се въртат. Това е просто уникално, но малко хора знаят за това. И Емил е достатъчно скромен, за да не натяква за себе си. Трябва да кажа, аз съм артистка. И съм все пак леко корумпиран зрител на сцената. И така, за да ми разплача някой, значи трябва много да ми е въздействал. Емил винаги ме е въздействал с тази своя емоционалност. Тя беше над всичко при него. Амбиция почти не е имал. И ако не бяха до него жена му и Васил, кой ще да го тиква. Правихме една новогодишна програма. Не е имало новогодишна програма, аз да не съм го канила, впрочем, защото винаги съм смятала, че той е абсолютно първа гарнитура. Идеята беше много симпатична. Съседи, значи звезди от всички балкански страни. И разбира се, от наша страна аз поканих Емил. Когато дойдоха тези действително много големи звезди от балканските страни, те бяха просто смаяни от това, че те имат честта да се снимат с него. Той беше легенда навсякъде. И в бившия Съветски съюз, и на балканските страни, и в Европа. И такова уважение и преклонение беше той много щастлив, защото те така демонстрираха голям респект към него. Нещо, което, за съжаление, нашето общество, заради, как да кажа, някакъв един просташки менталитет, не му е отдавал нужното. Дъждът рами в полусън. Морето е самотно бяло. Виновно гледаме навън, навън. И виждаме полураздяла
Освен теб и Васил Андреев, докато беше жив, кои са другите хора, които през годините останаха до Емил, въпреки всичко? Няма такива. Има приятели, които са след това, но не виждам. Няма такива. Смятам, че не може един човек, който е написал "Моя страна, моя България", който е издал над 50 милиона плочи, който е носител на 3 платинени плочи, човекът, който е член на Съюза на френските композитори, негови песни са пети от Патриция Каас, от най-известните европейски оркестри са свирени в инструментален вариант неговите мелодии. Неговата песен "Джулия", която е била 38 седмици на френско-алжирският хит-парад. Не може този човек в момента да тъне в мизерия и да не може да плати лекарствата за своето излекуване. Това се случва често на големите артисти, които изгарят с изкуството си. Аз съжалявам, че Емил не е бил възпитан като френските прагматици, които са и големи артисти и едновременно мислят за материалната част на нещата. Лишите Емила Димитрова дома и машины. Ну, он погорюет, но не заметит. Он пойдет к друзьям, переночует и все. Но если вы его лишите своей любви, именно хотя бы Болгария, да? Если вы его лишите, считайте, что он погиб. Потому что другого богатства, кроме, ну, можно там было, мы всегда чем-то жертвовали. Я бриллиантов не ношу, но я любила картины, там, я, скажем, покупала. Он любил антиквариат. То есть все деньги уходили куда-то, чтобы хоть на какую-то красоту, чтобы осталось что-то. Насколько я знаю, он распродает это все, потому что ему жить не на что толком. И тем не менее, удержит его на плаву и меня. Это любовь народа. Но и просто като така, член на това общество, ми се струва, че той е забравен от самозабравилите се. Не заслужава той такова нещо. И сега, когато той миналата година навърши 60 години, очаквахме поне някаква институция да протегне ръка, да може да се направи един бенефис, какъвто той заслужава, защото освен всичко останало, той е бляскава звезда за много поколения. Направило ми е даже впечатление това, че млади хора, с които аз доста общувам, много го ценят. Ценят го и музикално, ценят го и като някаква легенда. Но обществото в своите структури не му обръща никакво внимание. И това е просто ужасно. Ако е само Емил, аз ще да кажа, случва се и да му помогнем. Това е повсеместно. Аз мога да ви кажа, че преди стотици хора, творци, които са дали невероятно много за българската култура, в момента изнемогват. В момента са на дъното на социалната стълбица, в момента гладуват, в момента мизерстват и това е нещо, което ме потресе направо. Не може едни хора, които са дали нещо за духовното развитие на една нация, на един народ, да тънат в такава нищета. Това е жестоко. А такъв човек, като Емил Димитров, да е в такова отчаянно положение, това е просто не може да ми го побере акъла. Было бы стыдно моей стране, во всяком случае, если бы я была бы совершенно нищей. Потому что я не говорю только о себе, хотя, ну что без ложной скромности, я тоже национальное достояние, как Эмил Димитров. Почему человек, создавший, скажем, самолет, вертолет, он что-то сделал, а мы создавали другое, нематериальное, духовное. Это една из неприходящих ценностей. Това е едно лице на България. Това е гласа на България. Това е както се гордеят другите държави с своите хора на изкуството. Някак си ние сме му длъжници. Все есть. А чего нет, то было уже. А у других когда будет? Арлекино, Арлекино, без сърце, колко радости не знае. Дървеното ти лице в театъра на стария блок играеше принцесата Мели. През
Приказката отреди на куклата на конци Арлекино тъжната роля на вечният влюбен. Вечно влюбен в песента и живота остана и Емил, който и до днес не се отказва да композира. Като своя трагичен герой, певецът се превърна в една кукла на конци в ръцете на съдбата. Историята на Емил Димитров напомни историята на големите в световната поп и рок музика. Джанис Джоплин, Джим Морисън, Далида. Емил взе всичко, което се полага на големият артист. Краят на тази история има своя логичен завършек – самота. Арлекино, Арлекино, без сърце, колко радости не знае. Дървеното ти лице, затрогнат от молбите му Буо, веднъж го взе в своите ръце и в твърдото безчувствено дърво след то издяла мъничко сърце. Арлекин обикна куклата Мели и в любов безкрайна нежно засия. Той игра тъй както никога преди, но пламнал цял от обич изгоря. Арлекино, Арлекино, ти от обич изгоря, таз последна твоя роля публиката не разбра.